Продължава предаването на Брега на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. След като разговарях с Селма Тодорова, една от уникалните художнички в съвременна България, ще разговарям с Диляна Никифорова. Варненски корени, варненско присъствие, невероятната прима балерина на Националния театър за опера и балет. Това в рубриката Гореш дансинг.
Видяхте едно от участията в звездна роля на прима-балерината на Софийският балет Диляна Никифорова, Кармен, и една от моите любими изпълнителки. С удоволствие ще разговарим отново в рубриката Горещ дансинг, предаването на Брига. И за мен е безкрайно удоволствие да разговарям с Диляна Никифорова, защото една картина, на която тя е позирала и която Селма Тодорова прави като явление, ме накара да си отворя очите още по-широко и затова ще имам толкова много въпроси към Диляна, но най-напред ролята, която в момента изпълняваш на грижовна майка, на Мадона, както е показано точно тук на тази картина, и това ме накара да те поканя неустово с желанието си да ми гостуваш. Как коментираш точно тази твоя роля на майка? Ами това е, мисля, най-приятната ми роля и най-удовлетворяващата. Изпълнена с най-много хубави емоции. Всичките, като че ли са, въпреки притесненията, всичките са положителни и позитивни емоции. Нещо, абсолютно което... Мадонна с младенец. Нещо, което не може да се каже за нито една от балетните ми роли, тъй като те са свързани с много повече стрес и напрежение и човек винаги остава леко неудовлетворен от повечето си спектакли, докато удоволствието да гледаш едно малко същество как расте ежедневно, ежеминутно, и е изключително зареждащо. Много от големите балерини и изобщо артисти от световни, от български театър са жертвали майчинството си да се посветят на ролите. А при теб има една невероятна комбинация. В много млада възраст ти ставаш прима балерина на Софийския балет. После ще избере другите неща. Успяваш да се докоснеш до Одето, Оделия. Играеш Кармен, играеш Аврори, играеш Китри. Какво ли не си играла? Всичко, което може да си пожелае едно момиче в тази възраст, ти го има зад гърба си, а сега това хармонира и с майчинската роля. Това прави ли те удовлетворена истинска жена и истинска актриса? Определено. Определено и съм голяма късметлийка, защото действително в балетната си кариера съм имала много шансове и те са били така... Достойно мисля, че съм ги защитавала и съм се възползвала от тях и ми е носило много удовлетворение. Аз се чувствам пълноценно осъществена като балерина. Нямам чувството, че нещо разделям между детето и професията си, което е много важно според мен, когато пък гледаш едно малко същество, да не се чувстваш раздвоен. Аз не се чувствам раздвоена. Не, че не ми липсва танца, с удоволствие бих танцувала, но някак си сега не ми е той на първо място. Аз съм имала шанса, докато активно съм се развила като млада балерина, да мога да си позволя балета да е приоритета ми. Така че се чувствам изключително балансирана в това отношение и съм много доволна. Да допусна ли, че точно появата на това малко троч от мъжки пол? Нали момченце? Момченце, да. Как се казва? Никола. Точно този Никола е събудил в тебе другото голямо дете и затова направи тази първа международна балетна академия за деца, ето не къде де, а в Еленския Балкан. Това ли беше един от стимулите? Не, аз се направих преди него. Всъщност основният стимул за създаването на балетна академия Мариан, която се намира в едно селце всъщност, в Еленския Балкан, се дължи на моята история семейна, всъщност моят дядо Никола, на който е кръстен Никола, един голям възрожденец, учител в това село. Той писал историята на този край. Има една краеведческа книга, която баща ми издаде в последствие. Той много е дал на този край, на това село. И, даже знам, че електрификацията се дължи на него, да. Телефони и вода и какво ли не. Да, много добре сте информиран. И с приятелите, с които сме ходили години наред на това село, просто като за почивка, все сме си казвали, хайде да направим нещо, да направим нещо, докато в един момент мои големи приятели, Капка и Гриша Роглеви, които в Бургас имат школа, за съжаление Гришата си почина, светла му памет, но сега продължаваме с Капка. Те ми подадоха ръка, с техните деца започнаха. Звучи това. Много абсурдно. Балкана и балетна академия за деца. Да, наистина звучи много абсурдно. Тази година беше обаче четвъртата година и общо взето нямаме и места, не ни стигат местата, не може да събереме толкова деца, колкото има желаещи, тъй като с това все пак е една такава малка форма, в която ние правим не само обучения, а истински спектакли, в които каним артисти, водещите солисти на Софийския балет, Марта Петкова, Никола Хаджитанев, Дарина Бедева, Росен Канев, Трифон Митев и от по-младите артисти също
Раду Роглев, още така една комбинация от артисти и деца, които събираме заедно на сцената и правиме цялостни спектакли с костюми, с всичко, което от една страна е безкрайно полезно за децата, а от друга страна е нещо, което не се е случвало изобщо в Елена, пък камо ли в село Мариан и в Велико Търново правим спектакъл обичайно. Това е великолепно за тези малки деца, че по този начин ги вкарвате в храма на тези хора и откриват балета за себе си, своята чувствителност. Тебе кой те вкара в този храм? И как намери ти пътечка към храма на тези хора, за да станеш една от най-обаятелните и различими балетни артисти на България? Ами, поначало мисля, че майка ми ме насочи в посоката към балета, но човека, който ме запали, естествено, винаги съм го казвала, е Красимира Колдамова, голямата прима на българския балет, когато тя взе нашия клас балетното училище. Впоследствие и с нея, и с Ясен Вълчанов съм работила години наред всичките си роли в Софийския балет. Имах и шанса да танцувам в Штутгартския балет, в Белгийския кралски балет, в Марсилския национален балет, в Младия парижки балет, т.е. имах възможността и в западноевропейски трупи да си опитам шанса. Така че хубавите страни, много от хубавите страни съм имала шанса да видя на тази професия. Те не всичките са хубави, но така съм успяла да обиколя почти, айде не цели, но половината свят с професията си и то на много млади години. Но това е като буря точно в тази млада възраст. Много малко артисти могат да се похвалят с толкова много сцени покорени за толкова кратко време. Ами нашия живот по принцип е много кратък, балетния живот, сценичния. И действително се налага да го направиш бързо. Или го успяваш да го направиш бързо, или не успяваш да го направиш изобщо. Наистина, късмет съм имала много. Имала си удоволствието да бъдеш част от магията на Варенски балетен конкурс и в млад, и в стар възраст, дори си лауреат, носител си на медали. Как коментираш последното изявление, което беше просто зрител? Ти, от страната на публиката, ти, когато гледаш младите дарования от цял свят, които се опитват да докажат себе си и като техника, и като артистичност, при някой се получава, при някой не, като сравняваш българската школа с тази, в която се подвизават артисти от Япония, от Корея, виждаме една огромна разлика, която не говори добре за български балет. Така че предизвиквам твоето откровение в тази посока. Аз мисля, че тази година конкурсът беше много хубав. Той нямаше някакви изключителни дарования, но средното ниво беше толкова високо и толкова професионално, особено в старша възраст, че самото жури се затрудни, даже те пуснаха много повече артисти до втори и до трети тур и пак не можаха да пуснат всички, които заслужаваха, по мое мнение, защото... Имаше, които артисаха. Да, просто нямаше достатъчно, как да се кажа, места, за да стигнат до третия тур, но конкурсът беше на едно много добро ниво и що се отнася до коментара за българската школа, аз не съм съгласна, просто ние работиме с децата, които идват в балетното училище и в театъра. Тоест, при нас няма вече този невероятен наплив от желаещи, не че няма талантливи деца, просто икономическата ситуация доведе до това, че тази професия вече не е толкова престижна, тъй като финансовата реализация на един артист в България, дали балетен, дали музикален, дали драматичен актьор, си остава, дали художник си остава много-много несигурна. И в това отношение избора от деца, с които ние работим, е много по-ограничен. Една корейска група е прекрасна като материал, който показва, но това е много... Първо е държавна политика, второ това е огромен подбор вътрешен, през който минава, както и китайците. Също на времето това беше се случваше и с руските групи, и с френските, тъй като вече се различна вече политическата ситуация, този вид състезания нямат тази тежест в политическо отношение, като доказване на определен, как да кажа, на определен строй. Затова и вече не съществува този вид организирано участие. Но въпреки това, нивото на артистите много се подобрява. Аз всъщност дори не бях съвсем изцяло зрител, тъй като работех с едни колеги Венера и Дойчин, особено с Венера Христова. И лично аз съм много доволна за тях като процес на работа, защото те изключително много напреднаха. И независимо от това доколко успяха да покажат това, което са направили, те направиха една огромна крачка напред за себе си като артисти, а това е много важно за мене.
И съм... Но пък буди любопитство, и то неприятно любопитство, че от България имаше само 5 участници в нашия старша възраст, което е смешно като количество. Да не говорим за качество. Една Южна Корея изпрати над 20 изпълнители и 2/3 от тях бяха с медали. Значи това пак е въпрос на личен избор и на финансови възможности. Това вече на времето, когато аз се явявах на този конкурс, това беше организирано. Имаше в балетното училище вътрешни конкурси, националния конкурс беше един стъпало, това беше финансирано от държавата в момента. Зависи кой има възможност да си позволи да се яви на този конкурс, да си позволи цялата подготовка, костюмите и всичко това, което е въпрос на финанси, които трябва да извади един родител, примерно, или пък един артист, който изкарва смешни пари. Така че, пак това е въпрос на политика. Аз иначе съм много щастлива, че тази година конкурсът беше хубав и добре беше организиран. Заставам за твоите думи, защото успях да го реализирам и като екип. Направих мощен серии, не пропусвахме нито едно от събитията и слава Богу, зрителите в момента се радват на тази поредица 50 години международен балетен конкурс. Не се заяждам, но питам, след като си имала възможност да бъде звезда във Франция, в Норвегия, в Холандия, където и да си била, имала си златния шанс да останеш. Подобна прима не се изпуска лесно като тебе. А ти предпочета да се върнеш в България. Защо? Аз още преди да замина, си спомням, че тогава така говорих с Нешка Робева и тя знаеше, че ще заминава. И ми казва, бе, човек не случайно се ражда на дадено място. И за мен се оказа много вярно това. Аз лично много ми е, значи от една страна ми е много мъчно за хилядите българи, които напуснаха България, защото независимо доколко те успяват да се реализират и доколко този широк свят им дава дали професионални, дали финансови възможности по-добри, все пак те си остават хора, които не са нито оттам, нито от тук вече. И са като дърво без корен. За мен е това нещо. Аз винаги съм се чувствала тук по-добре. На душата ми е било по-добре. Вкъщи, както казах, и стените помагат. Тук ми е семейство, тук са ми приятелите, близките хора. Съвсем различно е да живееш в онзи свят. Колкото и да е интересно да пътуваш и да се зареждаш с нови неща и това да те обогатява като личност. Аз лично не завиждам на хората, които... Затова се върна при твоето дърво. Точно така и... Да, но това дърво ражда архитектурни плодове, пък не успя тебе да те прекътка в тази посока, ти стане балерина. Какво ще сподели за архитектите Никифорови? За тази невероятна семейна двойка? О, аз имам късмета, и това е късмет, да попаднеш на родители, защото човек не си избира родителите. Аз съм много щастлива, че те все още продължават да са активни, да работят. И в професията, и в образованието, архитектурното, забележителни хора са. Просто им желая още много години така здраве и енергия да продължават в този дух. Добре, да те върна към твоите роли. Почти няма от класиката героини, като не си превъплатила. И допускам, че твой любима Одето, Одилия и Кармен. Опровергаеме. Кармен, да, Одето и Одилия. Не? Там е виш пилотаж. Да, само че така, това съм, може би, най-известна. Този балет най-много съм танцувал, освен Зорба гъркът, може би. Но все пак той продължава да е един от най-големите стресове за мен. А и за всяка балерина, която танцува от последното момиче в ансамбъл, а то прима балерината. Всеки път човек се чувства като оцелял след корабокрушение, като изиграе Леба до Влеза. Нямаш вид на такава корабокрушенка. Какво ти си играе още? Ами все още ми се танцуват роли като Кармен, като Жизел, по-драматичните образи. Те са ми по-интересни. Жулиета? Да, Жулиета. Между другото също, но като за съжаление в момента го нямаме в репертуара. Да, за съжаление. А за модерната хореография какво ще кажеш? Там някои посигат невероятни успехи, но пак трябва да заплатим добър хореограф, да попаднем добър партньор. Забележителни неща има. И аз в този смисъл така покрай единственото, може би, за което ми е малко така мъчно, че не успях да опитам по времето на моята бременност с Никола и раждането му,
една хореография на Уилям Форсайт, която имахме шанса да стигне и до нашия театър, тъй като повечето такива хореографии са изключително скъпи. Говоря за посредата леко издигнато, което беше така нещо, което съм си мечтала да опитам да танцувам като стил, като лексика на танцуване. Той е предимно танц, не толкова, няма вътре история драматургична. Но безкрайно се възхищавам на Иржи Килиан, на неговите наследници от Нидерландс Данс Театър, като Пол Лайтфуд, Солеон, Начо Дуато. Забележителни неща има. Модерната хореография, съвременната хореография, всъщност не модерната, е отишла толкова напред, че вече така крачи и става все по-сложна, все по-невероятен свят създава и като движение. Но не е невъзможно за тебе. Ами, би трябвало да отделям доста време, ще ми трябва, за да мога да стана добра в това, защото те вече стават изключително, как да кажа, много, много е тънко майсторството в този вид съвременен танц. Това, което не му достига, е драматургия, история. Това, в тази посока са недостатъците на съвременния танц, като че ли. Да, но пилинци ми изчуролика, че ти имаш успехи на белия лист. Започваш да твориш и в твоя лице вече трябва да се очаква и един автор, който да съветва, да провокира и да помага на следващите прими, на следващите балетни артисти. Така ли? Наистина сте изключително добре информиран и то не от мен. Аз имам... Да, изчуроликаха ми, аз затова реших да попитам. Така ли е? Така, аз имам даже издадена книга, която не се сетих да взема. Тя е едно изследване на съвременните танцови техники и на историята на стигането на пътя до тези съвременни танцови техники. Казва се «Танцов театър и танцови техники. История, съвременност, бъдеще». Това беше част едно изследване, което аз направих в надпис Кръстю Сарафов като докторант там. Мисля, че се получи една доста полезна книга за... Основно за специалисти, но и за любители на танца, тъй като в този вид събрана информация за по-съвременните неща и връзките и с миналото, и с историята, поне в България със сигурност няма. И... Следващата книга. Ох, много трудно ми се видя. Да се появи ли балет режисиран от тебе? В тази посока не мисля. Още не. Не мисля. Добре, любим партньор, който няма да забравиш, защото е бил твоето опора. Ти е помогнал да се представиш в най-добра посока. Знам колко е важно да имаш партньор, стабилен. А те все по-малко и по-малко се остават на балетните сцени. Аз безспорно обичам всичките си партньори. Най-много съм танцувала с една голяма личност, Ясен Вълчанов. Безкрайно много ми е дал и като педагог, и като партньор. И като човек, който ме е подкрепил в развитието ми като балерина на сцената, но не мога да пропусна и Росен Канев, с който страшно много съм танцувала. Също премиер солист на Софийска опера и балет, Трифон Митев, Никола Хаджитанев, Емил Йорданов. И това са по-млади момчета вече, с които съм танцувала, но общо взето аз наистина много съм се доверявала и винаги съм... Кирил Иванов също. Много, много се доверявам и обичам партньорите си и винаги съм се разбирала с тях много добре. Не мога да се оплача, че не съм се разбирала с... Ето това не съм питал нито един балетен артист. Знам, че при много актьори се получават бели петна. Просто репликата изчезва. Диалога не може да се получи и някой импровизира нещо от това. А как е при балетните артисти? Случва ли ти се, излизаш на сцената и в един момент забравяш хореографията, не знаеш какъв е твой рисунък и в един момент се оставаш на... Ами случвало ми се и е много смешно, всъщност това е кошмара, който всяка една балерина и балетист сънува. Всъщност за момчетата не знам, но от момичетата съм чувала, всички сме го сънували този кошмар, че сме си забравили хореографията. Че не сме си обули палците, че музиката почва, че не сме си закопчали костюма. Това е кошмара на всички балетни артисти. Но когато ми се случва да имам бяло петно, единия случай беше на Зорба Гърка, бях сама и по някое време се хванах някъде във времето, а другия път беше на Лебедово езеро, точно на средата на бялото адажи, което просто е абсурдно, ли си го повтарял хиляди пъти, ти просто не можеш да го забравиш, но мисълта ми вървеше една час напред. И аз завърших определен пирует в следващата част. По друг начин го завърших и аз съм зад мен изобщо не трепна, просто ме продължи в същия дух, в който ме държеше, хвана ме където трябваше. Аз усетих ли, че съм сбъркала. Така... А изпускал ли те партньор? Може би се е случило в Норвегия един път от една поддръжка. Принципно...
случва се нещо леко да позалитнеш, но все пак човек може да чак да те изпуснат толкова много. Случвало се. Но по-скоро... Не си падала, както тези падат на леда. Нали това визира? Не, чак така, до такава явно степен в балета трудно може да се случи до такава степен. Или все пак човек, който е опитен и партньора е опитен, винаги успяваш да излезеш от положението. Предпоследен въпрос. Те са много, но така решава в момент. Какво е Варна за тебе? Ох, Варна е прекрасно място. То е спомен от детството ми. Моите баба и дядо всъщност имаха тук къща и аз всяко лято си идвах тук, въпреки че никой не е от Варна реално. Но имаме все още една прекрасна къща над Свети Константин и Елена. И... Тук ли срещна първата си любов? Не. Но... Това беше между друго. Не, но много го обичам този град. И особено последните две години, както покрай Никола, последните две лета и пролет и есен, просто е едно прекрасно място. Много ми се иска да се преместя тук. И това ще стане. Така и последен въпрос. Но не го задавам аз към тебе, а ти към мене. Сменим си местата. Ох, изненадахте ме много. Всъщност, как сте се насочили изобщо към воденето на това предаване, към тези занимания, откъде имате толкова много информация за хората, с които разговаряте? Кирил Аспарухов е побелял поне в бредата си от много живот, прекаран във Варна. Тук съм вече 45-ти сезон и първото, което съм видял несъзнателно като студент, беше балетния конкурс. И в 1966-та година аз съм пропуснал нито един балетен конкурс във Варна. И като прибавиш театрални премиери, оперни премиери, кинопрожекции, тези фестивали, като прибавиш и спортните танци, и така да се получава една персона като мен, която уши натиса всичко. И зато и мога да си позволя да разговарям с който си искам и както си искам. И затова имам това предаване на брега. И в него има толкова много рубрики, за да си позволя интервюто с възможни хора. Обичам, защото съм Скорпион максималист, да приобщавам към моите положителни емоции, които съм изживял, и другите. Защото ще бъде престъпление да познавам Диляна Никифорова, да знам, че има такава невероятна картина на Селма Тодорова, да те видя във Варна на улицата с сина ти и да не направя този разговор за зрителите на Горещ Данск. Затова и сега, ако ме слушаш и се държиш прилично, аз ще пусна още на твое изпълнение. Само се да умна дали да бъде Дон Кихот или да бъде Лебедове. Не, каквото се получи, каквото избере оператора, монтажист. Вижте още на изпълнение на Диляна Никифорова и да й пожелаем, уважаеми телевизионни зрители, да вдига още по-високо летвата и като артист, прима балерина на Софийската опера, и като автор на балетни студии, полезен за малките деца. Това е. Благодаря ви, че и днес бяхме заедно, уважаеми телевизионни зрители. Така завърши предаването на Брега на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. 22 ноември да бъдем повторим, да се разделиме по знака на Скорпиона сърдечно, емоционално и авантюристично. Ще ви чакам с търпение и в края на месец ноември, т.е. 29 ноември. До тогава! Действието на...